Ако искаш, чистим гореца. Ня. 50 секунди. Виж как предахме ние двамата от ясни, ще динахме долу. То горе са окей да го взема. Да ти дам ли пълните? Хайде бъде малко пърна, ако имало нещо. Искаш ли пълните да ти дам? Заколка, ако имаш. Какво имам? Заколка има. А, оф, аз ми ще иска земката. Не, на колко са, ще се с него. Има газ, има всичко, което се работи, има топчета и охрана. Ама ето там, трябва спре и трябва да махме жинството и да ставам пак и да видиш как да се трябва. Напариш в ръжето. 10! Гещата се качи нагоре някъде и сега ще ни дебна. 3, 2... Тя го убиха. Не може. Слабости ми.